В тази зомбита съм заебала, тук с мене в Роско. Да. Ще минаш ли? На кой да минава? Аз затварям. Защо ще да затваряш? Не бе! Бум нещо. Мислям. Ти. Няма. Що? Помага. Ей ти. Ще играем ли на PvP, да видим кой ще прави? Как ме размазваш? Ай, дай. На мен ще ме лаги. Ай, направи си чинно в дълма меч, защото не ми се инчентно. Не, няма да го правя, може да се пресете. Ти ще ме биш. Сори. Аз ще направя на гейм от 0, да може да изям какво всичко. Че нямам второто тюба. What the fuck, Ще ма телепортна. Опа. Бе, защо ще ме отроби? Мирам! Елачка е! Чакай, бе! На мен не знам, на мен. Чакай, бе! Мършляк. Аз ще дам едно кофа да си махна. Ще сложа аз на кофа. Аз си пия. Ай, сега. Бяго! И няма спеш. Убивам те! Нищо не ми стана, нищо не ми. Какво става? Трябва тебе ще взема хилът на мене. А тебе ще взема ли хилът, ако се спия средката? Здравей, ти ще не ми правиш. Знаеш колко? Давай, ни трябваше на арената. Карай много тука. Хакер! Ще видиш в къде ми казах, ама те да бе някакво мазно. Стига вече! Ще умра? Ела така е. Ела, бе! Стоп! Ама няма мече! Върни ми си меча! Върни ми моя! Добре, чакай. Човек! Върни ми моя! Як ще меча? Как ме бише? Върни ми меча! Човека, секунда, пия мляко. What the fuck? Върни ми го Добре, ще го върна, чакай. Трябва да взема от начало пошенки. Добро начало, не умрях веднага. Това ми харесва. Наве, постоянно бягаше. Наве, хакер. Хакер си че. Чай. Теч. Ще да обрикам пошенки. Окей, аз там се пия пошенки, че. Ми ще кажа едно байба. Хабар! Така. Надявам се, че е приятно. Така. Се включа хузенето. Дай, пи си го. Гледай го, почна да треперят на място. Че ме свали деца. Трябва да почвам разирам. Аре, бе, ти си чупим бутонът на мишката. Аз съм минус 2 човек. Дай, ще ме убиш. Минус 2 съм. Но всичките съм. Аре, бе, умри! На всички съм. Те си на всички. Аре, умри, бе! Свинчо! Баб Георге! Жената!
Але роди са. Кой ми срещаш, бе? Да не се забеляза. Човек, как не умираш, бе? Налях. Ай, добре, замок съм. Гледай го то. Ой, не. Дай хилт, дай хилт. Гледай го, хака, почва да личи на. А, човек, как не умираш, бе? Няма умиране. Гледай го. Аз съм умирал, човек. Еба ти прозрачен меч. Гледай. Ура! Гледай, аз сега се сети да удра. Без какво налева, човек, по-ми направо ти вика. Давай, компютър му се със. Айде, бе, ще спле. Чакай, стоп! Стоп! Дай маус! При мен няма стоп. Стоп, бе! Изписи си нещата. Окей. Аз това нищо. Как се пише? Това клипа ще ти кажа с хакер. Чакай. Аз казах да направя. Ай, сега да пия. Гледай го. Същински хакер. Същински. Хората ще видят в мене как видеото е изглеждало, след това ще видят при тебе как е изглеждало. Тип! Аз съм програмър с бейб! Посетете ме! Посетете ме! Посетете ме! Той пак не ма чува. Що? Ори, бе! Какви са тези ябълки в себе, бе! Вой! Какво е това клипче, човече? Стига вече! Хакер! Ти си хакер. Ай, латка е. Аре. Идвам ли? Проблем? Не. Стига вече, бе! Разбираш ли? Аз съм боря с... Аз съм боря с ногти, че го знаеш. Моите са кът вълк. Ще да ма паля. Айде без каска си. И аз без какво съм? Печеля. Хакам. Човек беше мостър на минус 4. Тъкво ме спря клипа. Ей! Това беше за епизод на Джад 2 Хресова. Така, абонирайте с коментария